Здравейте и добре дошли в Книга на душата. Днес ще говорим за една от най-загадъчните теми, които вълнуват човечеството от хиляди години. Миналите животи. Съществуват ли наистина? И какво всъщност представляват? Минал живот е идеята, че душата на човека не живее само веднъж. След края на един живот, тя се преражда в ново тяло. В ново време. В нови обстоятелства. Всеки нов живот е като урок, като стъпка в дългия път на духовното израстване. Тази концепция се среща в много религии и духовни учения. В индуизма, будизма и други вярвания се смята, че душата се учи чрез множество прераждания. Но не всичко зависи само от съдбата. Идва и кармата. Карма означава, че всяко наше действие има последици. Добрите постъпки носят положителна карма. Лошите натрупват дългове, които душата трябва да изчисти в следващи животи. Животът се превръща в училище, в което душата учи уроците си отново и отново. Някои хора вярват, че настоящите ни таланти, страхове или привързаности може да са отражение на преживявания от предишни животи. Има случаи, в които хора разказват спомени за места и събития, които никога не са преживявали в този живот. Тези разкази често се използват като доказателства за съществуването на минали животи. Съществуват дори техники за връщане към минали животи, като хипнотичната регресия. Чрез специални методи хората достигат до дълбоки слоеве на съзнанието и разказват удивителни истории за други времена и други тела. Науката обаче остава скептична. Учени твърдят, че спомените за минали животи могат да бъдат резултат от въображение, внушение или културно влияние. До този момент няма категорични научни доказателства за съществуването на прераждане. Но мистерията остава. Дали душата ни наистина пътува от живот в живот? Дали всеки от нас носи спомени, дори и несъзнателни, от други времена? Отговорът остава отворен. И може би зависи от вярата ни. Ако темата ви е заинтригувала, абонирайте се за канала, натиснете харесвам и споделете в коментарите. Вярвате ли в минали животи? Благодаря, че гледахте. Ще се видим в следващото видео.